Сигнал до BTV за нападение над деца от мъж в София. За непристойното му поведение разказаха родители. Случаите са два само в рамките на ден. Последствията и двете момичета са с тежка психическа травма от случилото се. Семействата се надяват да бъдат взети адекватни мерки. Сряда около обяд 14-годишната дъщеря на Ирена Караджова разхожда кучето си около блока, в който семейството живее, в столичния квартал Люлин 1. Зад нея върви мъж и тя, обръщайки се да види къде е кучето, вижда, че той, така наречения ексхибиционист, си е свалил панталоните и, да не изпадам в подробности пред камерата, тръгва към нея, след което тя е на 14 години, супер изплашена. Вижда преминаващ човек, който минава, и той всъщност се изплашва от това нещо и тръгва да бяга. Детето разказва на родителите си за случилото се. Те веднага подават жалба. Психически не е добре, много е разстроена, не иска да извежда вече кучето. Часове по-късно мъжът пресреща 13-годишно момиче, но вече в квартал Гео Милев. Нападението над другото дете става на тази улица, до училище и на метри от оживен булевард. В 5 часа свършва учебния час и тръгва да се прибира към вкъщи. Отива на обичайното място, от което баба я взима, и там се приближава към нея човек, който я говори на вие и я пита искат ли да се запознаят, че е много симпатична. Оглежда я, усмихва и се, при което тя казва не благодаря, и той тръгва да я хваща и за наш късмет успява да избяга от него. Детето на Анелия успява да заснеме мъжа въпреки шока. Изключително тежко състояние. Дига кръвно, тече кръв от носа, притеснена е, силно разстроена. От СДВР заявиха, че е образувано досъдебно производство и материалите са докладвани на разследващите. 42-годишният е задържан за 72 часа и към момента е с повдигнати обвинения за хулиганство, казаха от прокуратурата. Трябват спешни промени в закона, тъй като в момента това нещо за моята дъщеря не е нападение, защото няма реално посегателство и в крайна сметка излиза, че тя трябва да останала той да я хване, за да може сега да има някаква тежест в закона. Въпросният човек обикаля цяла София, а няма фиксирано място, на което да се движи, и което ще рече, че децата из цяла София са застрашени. Утре ще бъде поискано и постоянното му задържане, а докато тече следствие, мъжът е отстранен от работното си място като портиер в общината в район Изгрев. За BTV новините, Кристина Налбантова.